Добър ден! Днеска тук заради едни мангалета местни измиха малкия басейн, изчистиха го. Сега свети и малкия Калянчо с майка му се плацикат, защото навънка е сигурно 40-та калудря. Някаква бесна жега е 4 часа, 4 часа вече след обедно време. Ние до сега спахме с Калянчо на студено в стаята, ама мама ни събуди и сега сме на плажа. Като гледа, майка му е по-доволна от него даже. А най-хубавото е, че няма хора още и басейна е празен. Това тук са моите крака, ако се чудите. Хайде, чао!